излизаме от Балкана и пристигаме на... Как се казва тук? Не Преслав, а... На, бле... На високото паметник, място. Паметник Орела за... на Релок. Между Симитли и Разлог. Да. Тук се намира паметникът. Посветено и Линдъското в Стария. И има чешми, където хората си пълнат вода. Има и Параклис, Свети Йоан, Рилски чудотворец, 2002 година е строен.